Не зная как стана, но вчера на тавана съвсем случайно открих една доста стара олющена китара и да я хвърля реших. Посегнах да я вдигна, но точно да я стигна чух един тих гласец да казва: моля те, не дей, спей ми yesterday, нали твърдиш, че си певец? Усетих, че треперя, че не мога да намеря вратата да избягам навън. Докоснах си главата, ущипах си ръката, убедих се, не беше сън. Донесох я вкъщи, а тя се намръщи, каза: защо ме водиш у вас? Заведи ме поне на едно турне, ще видиш целият свят, ще заговори за нас. Ех, друг е живота с китара, а тази, понеже е стара, непрекъснато ме кара нови струни да изложа и за бъдещето си да спра да се тревожа. Ех, друг е живота с китара, а тази, понеже е стара. Помни времето на Ринго, Джордж, Джони и Пол, моите първи учители по рок-н-рол. Вечерта се върнах рано, взех листи на коляно, писах песни, изобщо не спах. На следващия ден, макар и малко уморен, пред китарата ги изпях. А тя горката въздъхна и веднага се пъхна сама в моите ръце. Като влюбени бяхме, пяхме и се смяхме цяла нощ от сърце. Ех, друг е живота с китара, а тази, понеже е стара, непрекъснато ме кара нови струни да изложа и за бъдещето си да спра да се тревожа. Ех, друг е живота с китара, а тази, понеже е стара. Помни времето на Ринго, Джордж, Джони и Пол, моите първи учители по рок-н-рол.